е наистина изключително най-великият лечител. Това е прошката. Това упражнение може да го намерите на моя сайт също. Има такава медитация, кратка, разбира се, който иска. На сайта ми има много инструменти за работа. Ако вие се намирате в процес на личностна трансформация, процес на осъзнаване на много неща във вашия живот или в някаква кризисна ситуация, от която имате нужда да излезете, да се справите с някакъв сериозен въпрос, защото всичко по Козирога е много сериозно и това пълнолуние може да засегне наистина много, много важни, значими теми. То вие можете да направите много неща за себе си, ако сериозно и дисциплинирано, отговорно и прилежно следвате някаква програма, която очевидно, нали, за всеки нещата са строго индивидуални, но има определени практики, има определени упражнения, дори информация, която ще ви помогне да повишите своята вибрация, своята енергия, да повишите своето състояние, да промените начина на мислене, закостенелите мисловни модели и форми. Въобще цялата структура на една, да речем, архаична система, в която се намирате, било то професионално или в личен план, всичко това може да бъде изчистено и да бъде прекратено, ако то вече не работи, ако то ви тежи, ако то ви носи някакъв товар, ако то ви кара да се чувствате депресирани, да се чувствате тъжни, нещастни дори, защото за Козирога това е много, много голям товар, това, че той има такъв негативен модел на мислене много често. И затова повечето хора, които имат силно акцентиран Козирог в личния хороскоп, това са много отговорни, пак казах, хора, на които може да се разчита, изключително амбициозни, ще ги видите на много високи постове. Те много държат на иерархията, спазват реда, дисциплинирани, отговорни, но в същото време много трудно се отпускат и много трудно се наслаждават на живота, много трудно си позволяват да изпитват истинско удоволствие от живота. Затова много често... Today, I speak to you as a mother, sister, and a child who missing her mother. Can any mother in the world bear to seeing... Когато има такива пълнолуния, тук ще имаме 2 пълнолуния в този знак, много силно се подчертава темата за освобождаването от всичко старо. Като казвам старо, имам предвид неработещи неща в живота ви. Неща, които нямат бъдеще, неща, които ви натоварват, неща, които ви потискат. Докъде стигнахме? Ще разберем всичко.